Здравейте хора, както сте разбрали от заглавието на клипа, може би от тъмнела. Днес ще ви покажа как ще си изтеглите най-първата версия на Brawl Stars. Точно така хора, ще ви покажа как си изтеглите най-първата версия. Тъй, че ако искате още подобни видеа хора, оставете лайк веднага на видеото, абонирайте се с камбанката, за да имате всички известия да разбирате за всяко ново видео. И оставете коментарче. Разбира се, ако искате, споделете и с някой ваш приятел. И нека започнем към изтеглянето. Хора, както виждате, пишете Magic Brawl. Е това, хора, горе ще ви го оставя и за по-голям екран. Така, даваме и натискаме първия линк, хора, най-отгоре. След това, чакаме сега не заради, и натискаме да ни се изтегли второто Download на Android. Изтегляне на Android. Повторно изтегляне, така, и се изтегля. Ще се върна, когато се изтегли. Хора, така файла се изтегли, отваряне. Приложението се подготвя, инсталиране, Retro Brawl Stars. Хора, това е първата версия на Brawl Stars. Така. И натискаме отваряне, хора. Така. Ето, хора, ще си сложа това. И така. Supercell. Сега хора пак ще ни върнем на 50%. Сега ще ни заради на ново, ако се чудите. Втори сервер. И сега ще ни заради на ново. И сега идва време. Окей, натискам тук. Окей. Добре, нещо си там. Окей, така. И сега нещо няма интернет, не знам, що пишеме. Студио Wolf. Окей. И хора, както виждате, това е най-първата версия на Brawl Stars. Тъй, че дайте бързо лайк и да се вземе следващото. Така. Шери 12. Един тикет. Окей. Нил. Супер. Аре хора, ще изиграме някакво шоудауна или ще трябва да направя всички геймоди. Така хора. Играят хора, бе. Играят тук някакви хора. Както виждате. Brawl Stars, първата версия хора. Майко. What? Хора, много е странно. Вижте кутийките хора, тъй че възможно вие да си изтеглите играта, защото е много яка. Дава точно такъв хайп на OG. Сега нищо обаче може да е силна. Няма тук има ли тиминг? Няма тиминг. Аре тиминг, брат. Аре не тиминг. Я. Тя гадната. Гадната е, значи. Нищо не ще се тиваме. Аз ще го върна на това. Не се притесняйте, хора. Не печелиме някакво остане. Нищо ще го върна тъпка на хора, не се притесняйте. Еса. Оцелиме, бе. Опа. Хора, направо ние спечелиме, казвам. Лошо, това не се научи. Да отстига. Стига, бе. Хора, всички са се брали ултимата. Само аз не съм. Лошо. Не. Добре, хора, хилваме. Дали ще направим първа игра победа, хора, на Retro Brawl Stars, технически първата Brawl Stars, която някога е излизала. What, хора? Така, крием хора в храстите. Събираме ултимат. Малко така се пазиме. Лошо, натягат ни от двете страни хора, ама ние сме силни. Ама умираме, няма.
Натягате всичко са. Хора, втори остана на 500 кръв, нищо хора. Втори, не трети. Нищо хора, 6 пи, аз видим. Star K. Exit. Гад. Хора, взимат така. И взимат после спадна 8 такива. Може да вече да апгрейднем Шели. Я да апгрейднем хора. Броуърс, Шели, апгрейд. Трябва да сбрати нещо хора. Тук има нещо. Я да видим. Хора, нека малко джем граб. И да видим какво е джем граба. Айде, ще излезе. Ще излезе, кой пак ще излезе. Тук мисля, че има клубове. Да. Ето хора, има спуски. Има подписи на като клуб, което е вау. Така. И те се казват Банс. Хора преди клубовете се казвали Банс. Което е странно. Айде, един човек, моля един човек, влез. Айде. Напрегнат. Хора, опа, джемчето. Опа, видно. Елегантно. Ау, Кабули хора. Тук обаче изпад кола на нас. Лошо, тя имаше ултимат. Аз нямах. Лошо. Хора, няма да губим. Виж как изглежда страшно изпълване. Лошо. Аз хора направя си бързо. Аз ще разправя си много лошо. Спа, вземавате. Лошо. Изгубих си джемовете, не. Вземаме. Идвайте, бе. Едно съм. Трябва да ги убием хора. Чего сте ме стрескали? Лошо! Не, хора, май загубим. Бързо. Мечката ме уби. Не. Хора, нищо. Не, както е казват. За щастие не сме на загуба. Тоест не сме на минус, да. Не сме на загуба, но сме на минус. Аре хора, малко бробол. Я да видим и бробол, какво става. Така. Примо. Окей. Слуша боли. Хора, нас ни съсипват. Не спавам. Не трябва да ме спавам вътре. Не е странно. Нас се съсипват. Бъдем пъцкани. Не, те не съсипват. Те не направо нещо. Хора, те направо ни смазаха. И последно пробваме и този чупъл. Така. Едно кикиче. Да биеме робота. Айде. И ми хора май няма го пробваме днеска, тъй че да се върнем на шоудауна. Да кажем да направим още няколко копии, да отключим още няколко героя.
Не ми пипаш кутийките. Близначки е. Близначка. Ето е хора. И тук има тиминг. И си вземем кутийката и сега. Хайде някъде. Ето тук хора. Така. И едно хора и тук има тими. Тук не се изчакаме нещата. Така хора, явно и тук има тиминг. Дори ще е брочка. Хора, Мортис. Така, хора, нашата групичка ги унищожава. Обаче Мортис има много птики. Браво. Давай, хора! Лошо, давай! Не, Мортис е много силен. Старти. Окей. Супер хора, вече има 12 купи. Още малко хора отключваме Нита. Да събрахме ли монетки? Не ще вземем хора. И да отключваме Нита. Изхилър. 8-10 иде. Аут. Хора, някакси тук игрите стават някакси по-бавни хора. Как да изглежда по-лежерни. Мапа изглежда супер гигантски, но в същото време не е толкова гигантски. Боксовете много странно ми изглеждат, поне на мен. Да, Brawl Stars на пъти. Макар да не съм играл тогава на пъти. Не знаете там. О, Даро силен! Даро силен! О, те не се спавам, не, аз не се закачам съм. О, тела, Никол, тела, ела. Нахално! Моля те, остави ме на мира. Остави ме на мира. Ай, аз се горката, баби. Остави ме на мира. Лошо, хора, лошо. Лошо. О, тук не било. Хора. Пак успяхме. Успяхме да бутаме на някъде колкото е. Скринкрат. Добре, хора. Отключваме Нита. Айде. Нита. Един от 7. Я всъщност хора да видим колко броуъри има всъщност. 21 броуъра. Тогава има само хора 21 броуъра. Едгар има ли го? Не. Няма и такива апгрейди. Като например гаджети и такива. Дори като не си прилича изобщо сегашния. Мислим като примерно знам го познавам бото. Това Dynamite ли? Да. Хора, вижте Dynamite просто. Не. Хора, много са странни.
Аре хора, взимаме нита, селект, не знам, не съм сигурен. Има храна. Ще му отворим шапката ми то. Вижте отворим шапката. Това е горе-долу сподите, също. Тарата горе-долу също. Морите горе-долу. Хранка да. Там има от това странно. Горе-долу. Не много приятно. Разликата е. Рибки не се приличат. Колкото старите, колко него хора. Но това няма значение. Барли. Окей. Примото няма толкова шерки по лицето, ако се върна. Има някакви други скинове интересни. Бото горе-долу. Dynamite изобщо. Не мога коментирам него. Това е OG скин. Принципно това е скин OG, ако не се лъжа. Те не са супер, но ще децето е много странно. Айде хора. Изтриждам. Айде хора, не знам как да се селектнем обаче. Няма че. Батъл... ние с кой сме? Сега последно. То искам тая, искам Нита. Как да се селектна? Не селектна. Селектна бро. Добре, браво, видимо сме селектна. Хора и продължаваме да играме. Тук ми показва ясно. Явно преди било така хора по-различно едно такова. И хора, това ще е последната игра с видеото, надявам се поне няма да спечелим. Да видим. Ударите почти не се виждат. Бие много малко, 740. Не, ако Нита бие толкова, не знам. Наистина, сега ще Нита бие много ялопи. Та Нита. Малко да им чето удара не се вижда хора, вижте просто. Мога да нещо леко. Мога да убия някакви сме. Някакъв барник да ми уби повече. Ти си много нахален. И колко има? 4000 леса. Не е много. Стига бе. Не, аз ми хора, това ще бъде видеото, плюс 2 купите на Нита. Надявам се ви е харесало, абонирайте се канала с камбанката, харесайте видеото, лайк, сабскрайб, коментар и чао хора и до следващия път.